Знаете ли, че 94% от интернет потребителите в България знаят, че ако търсят някаква услуга или продукт, само трябва да напишат думата в Google, а 70,5% от българските интернет потребители, търсещи информация за фирми, продукти и услуги, посещават първо Национален бизнес.com, националният бизнес портал на България. На всеки 8 секунди реален клиент търси продукт, услуга или фирма в Национален бизнес.com. Поздравления! Вече в България имате възможността да се възползвате от качествени рекламни решения за вашия бизнес на най-ниски цени в лицето на Национален бизнес ООД. Ние ви даваме над 100 ключови думи, избрани от вас, конкретно за вашия бизнес, по които всички ваши клиенти да ви търсят и откриват в Google и останалите интернет търсачки. Освен това, само в Национален бизнес.com вие ще получите самостоятелен сайт с снимки, текстове, подробно описание на вашата дейност, продукти и услуги, както и видео, което напълно безплатно ще изработим за вас. Националният бизнес портал на България единствен ви предлага още безплатна публикация на събития, обяви и оферти с ексклузивни отстъпки, както и 3 уникални рекламни банера подарък, чрез които всички посетители на Национален бизнес ще бъдат привлечени да посетят вашата интернет страница. При това доказано на най-ниската цена в България. Бизнес философията на Национален бизнес ООД е базирана на дългогодишен опит и бизнес етика, а основата на нашата бизнес философия е прозрачността и искреността в отношенията с нашите клиенти. Ние измерваме нашия успех чрез това колко успешни правим нашите клиенти. Наша мисия е да бъдем полезни на малкия среден бизнес и на големите фирми и компании в България, като ви осигурим пълен пакет от качествени интернет услуги на достъпна цена. Национален бизнес каталог е единственият каталог в България, който публикува реален отзив от доволни клиенти. За да се уверите в качеството на нашите услуги, прочетете препоръките от нашите клиенти на сайта ни. С гордост ви съобщаваме, че Национален бизнес.com е единственият бизнес портал в България, чрез който вашите клиенти могат да ви се обаждат напълно безплатно и неограничено по телефона, посредством уникален кол-бутон в профила на всяка фирма. Безплатните разговори и СМС-и се осъществяват посредством американска софтуерна платформа, която внедрихме в Национален бизнес.com първи и единствени в България. Ако искате вашата фирма да бъде сред първите във всяка категория отрасъл в България, да представите вашите продукти и услуги по възможно най-добрия начин, да позволите на всички ваши клиенти да разговарят с вас напълно безплатно и неограничено, да правят резервации, поръчки и покупки, да публикувате оферти с отстъпки, обяви и рекламни статии, да получавате подробна статистика за посетителите и клиентите си, да имате повече клиенти от всички ваши конкуренти. Национален бизнес.com има 180 283 уникални посещения на месец и 8860 уникални посещения на ден. Реалните посещения на месец са 229 093, а реалните посещения на ден 10 042. Регистрирайте вашата фирма още сега, бързо и лесно. Разгледайте подробно пълния пакет услуги на www.nacionalen-business.com. Телефон 0720 207 е на ваше разположение напълно безплатно за всички въпроси.